Днеска ще ви покажа в това видео. Първо искам да кажа здравейте от нашия канал Car House Life and Tech. Не забравяйте да се абонирате и да нас поделяте. И ако сте доволни от видеята да коментирате, ще правим обслужване на Mercedes W211 фейслифта, който се води Evo. Ще сменяме филтър на скоростта кутия, като съответно си закупваме оригинална част. Интересно, което ми направи впечатление за филтъра и за гарнитурата, която е купувана оригинална, дойде без никаква окомплектовка, което малко така ма притеснява. Но ето го номерчето. Номерчето е OEM-ското номерче. Мисля, че се вижда, така че няма притеснение. Оригинално масло и съответно и обслужване на двигателя и скоростната кутия. Това, което искам да кажа, в моите видеа съм казал, ако имате възможност, да си закупувате малко по-скъпи части, става дума за филтри, за такива истории, но за маслото никога не дей да правите компромиси. Винаги си закупувайте OEM, не закупувайте масло, което не е OEM, понеже разликата примерно от 50-60 лева няма да възпъне. Но за сметкането и си удължите живота на двигателя. Така че това е самата истина. Благодаря за вниманието. С този клип се опитвам да ви окоръжавам да си закупувате минимум оригинално масло. Също така правя и обслужване днеска на BMW X5, което е 2008-2009 година. Ето и маслото, което го използвам. По 1 литър събира 7 литра, 7 по 1 литър, защото няма четворка или петичка. И BMW, OEM-ско масло. Никога не дейте да правите компромис, както казах, за филтъра можете да направите, но поне вземете нещо по-хубаво, поне за масления филтър и изберете марки като Marek, Neck или нещо подобно, което е по-високо бюджетно и по-качествено. Благодаря за вниманието.